Здравейте първо на всички. Чиста баба Марта, си живи и здрави. Искам да благодаря на всички, които са гласували за мене. Много съм щастлив от тази награда. Радвам се, че успях да помогна Левски малко така да спечели три точки и да надявам се да продължава отбор да побеждава и да печели мачовете си. Благодаря още веднъж. Добре, преминаваме към въпросите ви, колеги. Заповядайте. Тарик. Лесна ли е адаптацията като отбор, който се бори да хване елита, но това, който иска да спечели купите? Ами, не знам, ще видим. Времето ще покаже дали е лесна адаптацията. За сега мисля, че се адаптирам леко по-леко към новия отбор и времето ще покаже. Так. Изиграхте хубав матч. Смяташ ли, че тази игра може да се превърне в традиция, тази игра и да играе по този матч на Левски, атакуващо, офанзивно и в следващото бой с по-силни съперници? Ами да, надяваме се. Мисля, че това е възможно да се получи, така че играхме доста добре срещу септември. Надявам се още след два дена срещу Берой да повторим тази игра, пак да играем по същия начин силно, с повече положения, с повече голове и дай Боже да печелим. Прощавайте много, като сте наведен, така и не ви виждаме за микрофон. Извинявам се. Очакваш ли толкова бързо да дойдеш тук и да спечелиш тази награда, все пак са малко повече от месец от Левски? Не съм очаквал, но пък съм щастлив, радостен съм. Успях да покажа една прилична игра в последния матч, така че съм доволен. Канал 3. Томислав, че питаме града първо. Виждаш ли се вече титуляр в отбора на Левски след тези две попадения, които вкарахте, похвалите, които получиш от края на матча от старши треньор Делевроси и как ти се вижда конкуренцията съответно на Амбуш и още футболисти, който никой не видя да им води? Благодаря първо. Конкуренцията, аз първо не мога да се чувствам титуляр, защото в Левски е доста трудно да се чувствам титуляр. Знаеш, че един матч си горе, следващия матч, ако не играеш както си трябва, вече си по-надолу, така че трябва всеки един на тренировка, всеки един матч да дам най-доброто от себе си. Да го показвам на терена, така че да си заслужа титулярното място. Сега получавам шанс, така че се надявам да го оправда. Колкото до конкуренцията в Левски и в големите отбори, така винаги има конкуренция, така че борба и работа. Това е. Пияй ти. Имаше някои негативни коментари след публичната тюза на феновете на Левски, тъй като си играл в ЦСКА. Смяташ ли, че те ти помогнаха да се мотивираш още повече и да влезеш така с пълна сила в първенството и да покажеш разгърнещия ли сталант? Ами, знаех, че има коментари, да. Опитвах се много да не ги чета, да не отварям много тези коментари, но може би да. Да, аз по принцип не само за това, по принцип си давам всичко от себе си във всеки една тренировка, всеки един матч, така че това е. Спорта. След колебливият есенен полусезон, феновете имат много големи очаквания към новите попълнения. Притеснява ли това? Не мисля, че ни притеснява. Очакванията не само към новите попълнения, към всички в Левски са доста огромни, така че трябва да даваме най-доброто от себе си и да показваме най-доброто от себе си, да може да всички са доволни. Това е спорт. Коя фанелка тежи повече, тази на ЦСКА и на Левски, защото си носил и двете? И лично имаш ли някакво притеснение, когато стана ясно, че отираш на Герена? Не, нямах притеснение, даже като ми се обадиха първия път, казах готов съм на всичко за този трансфер. Това беше. Нямах притеснение, със сигурност. Даже много исках да играя в Левски. Разликата между червената и синята? Не знам, не мога да отговоря на този въпрос. Коя е разликата? Дарик. Беше до някъде изненада този твой трансфер в Левски? Така, не се случва често от три футболиста дойде в Левски. На кое ще да благодариш, че така повярваха в твоите възможности? Кои хора те доведоха в Левски? На абсолютно всички хора, в които са били в Левски. Първо, моят агент Милко Бански. Разбира се, трябва да благодаря и на господин Асен Букарев, който вече не е в Левски. Той също имах също разговор с него, така че на абсолютно всички в Левски благодаря за този трансфер, че се осъществи. Много съм щастлив в това нещо. Но моментиката този, който получаваш наградата на футбол за футболист на града, има ли момент, така казваш си, а сега ще успея ли да задържа това ниво или се притесняваш по някакъв?
да ви кажа честно, доста го така мисля го това нещо, защото наистина трябва да го задържа това ниво, защото пак казвам, Флевски е друго. Флевски всичко се наблюдава, всичко се следи под лупа, така че за мен най-важният матч е следващия, така че мисля, че срещу Берое трябва да се представя отново на ниво. Как се струва работата с Дегъл? Ами, лично на мен много добре ми се. Добре ми се струва така доста неща за около месец, колко вече съм тук, месец и малко, доста неща научих и съм радостен, че работя с господин Роси. Българ Йонер. Берое на две точки след Левски и всъщност единствено гол, който е най-близко до челните три отбора. Спомените в програмата по-добре ли ви се отразява, че ще има толкова някакво дни за подготовка срещу този отбор? И защо как пък възприехте в съветалната пренареждането на цялата програма? Еми, нормално си всичко, нали? Всичко е наред. Това е. Как сме го? Не сме имали коментари по тази тема. Беро е един доста добър отбор, стоен с отбор, така че ще ни бъде трудно, но се надявам да победим. Имаме малко повече време за почивка от предишния матч, така че за нас е по-добре, мисля. Да. Не знам дали си искаш да говориш на този въпрос, но според теб, кой е най-добрият футболист в Левски като качество в момента? Кой е най-добрият футболист? Може би Габриел Обертан. Футболиста, който е бил на най-високо ниво в футбола, все пак игра в матч Терминатор, така че ние всички трябва да се учим от него. Все пак казвам, футболист, който игра в матч Терминатор. Други въпроси има ли? Кой е пръв? Така те пое под неговото крило от по-старите? Ами, първи ме прие Яблонски. Голмайстър. Да, в смисъл всички българите, всички ме приеха, аз съм много доволен и съм щастлив, защото наистина доста добре ме приеха абсолютно всички футболисти в Левски, така че и българи, и чуженци, с никой нямам проблем, всички се държат доста добре с мене, аз също с тях, така че трябва да направим един добър отбор, колектив и да печелим мачове. Последни три въпроса. България на ЕР, канал 3 билети. Да продължа темата, как се справяте с езика и изобщо пречи ли това, че има най-различни националности в отбора, че са събрани истина много различни националности? Не ни пречи. Имаме си хора, които ни превеждат и на български, и на английски, така че няма проблем. Кой знае английски, разбираме се, това не е, няма проблем. Станислав, зачекнахме темата вече, че си играли в ЦСКА, с градска в Левски, но скоро се появиха един интересни твои снимки като малко с екип на Левски. Кое е отбора на твоето сърце от малко? Еми, то на снимките се вижда. Левски. Това е моят отбор. Да, трябваше да отида в ЦСКА преди време. Не съжалявам, разбира се, нали? Често е да си играл и за двата клуба. Не съм първият футболист, който е играл за двата клуба, така че мисля, че е нормално. Последен въпрос. Моят въпрос малко се припокрива на Левския върха на кариерата ти, когато говорим за България. И тъй като се припокрива още един, вече имаш впечатление от отбора, доколко сте сработени и подготвени. Има ли реалистично Левски силите да се пребори за един от двата клуба? Ами, има. Левски винаги. Аз смятам, че Левски винаги има силите, шанса и Левски е добър отбор в момента, така че има сили да се противопостави и да спечели купите. Първи въпрос е какво би... Дали Левски върх на твоята кариера? Ами за България със сигурност, да. Левски е на най-високо ниво. Сега, ако имам късмета, може би след време някъде да заигра в чужбина. Дай Боже, ако не, здраве, да. Ако не, Левски ми е върха.